Представи се. Здравейте, аз се казвам Алекс и съм на 12 години. От колко време си в Цюрих? Ами, в Цюрих вече съм 5 дена, т.е. днесния вече е 5-я ден тук в Цюрих. И на мен много ми харесва така да се разхождаме в Швейцария и да експлорваме, да разглеждаме всякакви музеи. Например, то музей, дето е музея на илюзиите, вау, нали? Там, нали, се говори за илюзиите, значи като затвориш примерно едно око, нали, и е така трябва, нали, натам да вървиш и някой седно лицето, нали, седно така те преследва и много е хубаво. Добре, това е едно от нещата. Друго какво ти хареса? Хареса ми, най-много ми хареса как експлорвахме и разглеждахме музея на шоколада, нали. Какво има там? Нещо интересно? Там има интересни неща, точно откъде идва шоколада и откъде произлиза самия шоколад. Има един такъв плод, какао се нарича, където, нали, като го чукнеш с чук и, нали, ти излиза такова като зърна, какаови зърна. Добре, така. И също така пътувахме и с влак, нали, до Люцерн, за да видим там, да си направим разходка и малко да поснимам нали, с мостите. Там имаше... Другаде къде ходи? Другаде ходих до зоопарка Цюрих. Така, там. Където видяхме някакви много смешни и интересни такива животни като например тапир, чинчила, тапир, фламинго, пингвини, рибки такива, дето, нали, са ги напълнили в аквариума. Също така видяхме, че има и видяхме, че има и такава сова, вълк дори. Добре. И кога се мислиш да се прибираш? Ами мисля да се прибирам в Сърнал. Къде? Защото вече 5 дена вече направо се разхождам. И на мен много ми беше интересно да направим цяла разходка на Цюрих в Швейцария. Добре, благодаря ви за интервюто, господине. Ще се видим скоро.